разходи, може да ги виждаме над 3D компютъра. С този 3D принтер може да изпринтираме компоненти за роботиската. Здравейте, уважаеми гости! Желаете ли някаква напитка? Предлагаме сок, кафе или вода. Ако желаете нещо, моля да ни кажете. Това беше нашия проект, който представлява два робота сервитьори. Единият от които се казва Джеф, който взима поръчките, а другия Кайл, който донася поръчките. Здравейте, уважаеми гости! Аз съм Кристиан Коминов, аз съм Божидар Спореден. И днес ще ви представим нашия забавен робот. Той има два модула, ръка и спин. Ръката реди пъзелът, като има няколко капана, които трябва да избягва и да стигне до центъра. Това е неговата цел. И така ще победим в първата игра. Втората игра включва купчета на Рубик и спин. Ние сме го програмирали така, че то да се върти и ние да го спрем в точния момент, когато те са с точните цветове. Да започваме. Също тук можете да видите и копчета. Първи капан. Ето избягахме от първия капан, сега отиваме на другите капани. Избегнахме много лесно. И сме в центъра. Сега втората игра е с купчето на Рубик. Малко и сега. Добре. Сега предаваме щафетата на нашите добри приятели и нашите ученици. Благодарим за гледането. Добър ден, уважаеми гости. Аз съм Явор Стоянов. Аз Калин Бурмански. Нашият робот се нарича Железния барон. Той е робот-убиец. Има модул спин и модул ръка. Отпред има и чистачка с снеговин, за да може да очиства пътя пред себе си. А също така и щом включим програмата, автоматично светват предните му лампички за нощно виждане. Сега моят приятел Калин ще му види трасето, по което той ще измине. Така, първо почна. Той има да заобиколи две кутии без моя приятел Явор да гледа страни това. След това той ще трябва да избута тези две коли чрез снеговина. И накрая за финал ще трябва да се гледа в тази бутилка, като има 3 опита. Благодарение на Viber връзка, ние имаме визуална връзка и можем да изгледаме на къде ходим.
уважаеми гости, аз съм Виктория Бачкова, а това е моя колега Калвин Григоров. А това е нашия робот, който ще се представи неговата дневна рутина. Когато се събужда, разгледа се, отива на висока. Сега ще се контролира. Сега се връща в средата. И сега Имам си лист от пиците, които желая. Най-популярните, добре, Така. в случай избираме капричоса. Добре, капричоса да бъде. Така, Голяма. така. Добавката, която аз намерих за нужна, е, че не мога да натисна поръчай преди абсолютно всичко задължително. Да е попълнено. Да е попълнено. И Упростен текст, като ноутпад, например, Който може да напишем каквото и да е. Примерно, здравей. Може да променим шрифта, на който ни пада. Може да маркираме думата или текста и да я направим удебелена, италик или да я подчертаем. Може да променим цвета на текста от тия цвят. Връча. Тук има дати, примерно. За какъв период да се поръча. Да. добре. Колата и с този бутон изчисляваме колко би струвало за този период от време. Ако няма буквата, пише, че е грешно и Ти построява нещо.